добро. Добро утро, ма какво стана? Човек имаше задръстване. Имаше, трябваше да идеш с колелото. Студено е. Добре, зелия. Взех и много ясно. Буби, хайде, закуската е готова. Камера! Е, не. Какво не? Не мога да повярвам, че си взел тази камера. Ами толкова зависиш от теб. Ако зависиш от мен, нямаше да взема най-скъпата. Не най-скъпата. Ти си шегуваш. Ти ли ще обясниш как да използвам? Аз ще обясня. Буби, виж сега. Дай ми да ти покажа. Виж сега. Първо сваляш това тук. След това отваряш това така. И тук натискаш. Ей това копче. Това е за видео. Това тук е за снимки. А това тук е... А това тук? А това копче? А това копче? Чакай, не се бъркай! Значи така. Така, да. Ябора, ела за малко с мен в другата стая. Един момент. Ето така. Добре. Ами, не мога да повярвам. Ами, какво мога да повярваш, бе човек? Можа да купиш най-скъпата камера за детей, но... Мамо, аз не виждам нищо сложно. Няма цветя. Ей, там има. Това не са цветя, това са листа. Добре, айде виж какво. Аз те затварям, защото тук съм с жена ми и идвам след малко в офиса, ще разберем. Наистина ли си помисли, че професионална камера може да е добър подарък за нея? Да, разбира се, професионалната си е професионална. Ма тя не може да се оправи с тази камера. Аз ще я науча. Иди да поснимаш цветята, хайде бубче. Иди да поснимаш. Цял ден. Снимай да покажем на майка ти колко хубаво снима тази камера. Къде са тия цветя, Боби? Ето. Добре, нали снимаш цветята? Хайде, давай якито и отивай. И не се отдалечавай много. Няма. Не ми се струва, че двамата сте на една възраст. А сега пък съм малък. Не е лошо да пораснеш, да. Разбрахме се нещо и ти после пак направи това, което си решил. Ами купих тази, защото прецених, че е по-хубаво. Но ти винаги преценяваш сам, нали се? Разбрахме нещо. Говорихме за това и казахме, че няма да купуваш тази. Да, преценил съм тази. Добре. Камера. Взема да. И тази съм взела. Супер, стига... Освен това мисля, че не си я купил за нея, си я купил за себе си. Не, купиха за нас. Вдигни цветето. Моля, няма ли да кажеш? Не се заяждай сега с нея, защото ти не си спазваш обещанията. Искам просто да научиш на елементарни обноски. Добре, чудесно. Да казвам, моля. Прекарвай повече време с нас и ще бъде възпитано на елементарни обноски. Спри с телефона. Какво? И аз ли? Да. Хайде, отивай. Хайде, скачай, Буби. Хайде, давай. Не ти? Не ти. Давай, давай. Хайде, ти я на мен. А, Борислава, хайде ти, ела. Ела ти да си гледаш. Нали те питах? И аз ти казах, че не съм съгласна. Ти постоянно я глезиш. Е, на тя и дете, какво искаш? Ти на 8 години камера имал ли си? Това, че щото съм нямал, съм изим за нея. Чудесно, знам. Аз това ти казвам. Какво ми казваш? Ти осъществяваш своите мечти, а не нейните. Къде отиваш, Буби? Буби, къде тръгна? Постоянно правиш неща, които нямат нищо общо. Не мръгва да покараме късната. Разбрали нещо, поне един път го направи. Ти къде ходиш, Борислава? И загубих капачка. Какво? Изгуби капачката на камерата. Ето, аз казах ли ти, че тази камера не е за нея? Голема работа, значи като изгубя капачката... Сега ти я намери. Хайде, намери я. Не, аз няма да я търся. В тези листа как ще намериме капачката, Буби? Нова капачка не може да купиме, защото камерата е с капачка. Ти купиме нова капачка, да намериш. Добре, дай се опитаме да я намериме.
Ми ги се опитайте да намерите, аз искам да си тръгвам. Няма работа. Хайде, търси капачката, за да си тръгвам, защото вече не издържа. Добре. Явори, търси! Тия си викала, бе. Ама аз там, ето към момента. Как тук тя мина от там? Никога няма да намерим капачката в листата. Ама към тя ли към майка? С мама. Ти си виновен. Защото цял ден ти казвам, че не може с тази камера да снима детето. Тетка, кажи нещо мило на камерата. Много си красива днес и много те обичам. Мамо, кажи нещо мило на камерата. Какво да кажа? Каквото си решиш. Обичам те. Доволна ли си? Добре, айде ходим, че вече трябва да ходим на работа. Айде, Боби, обличи си яките. Мамо, имаш нещо на гърба. Какво? Махни го. Паяк. Паяк, махни го. Шегувам се. Престани с твоите игрички. Ден да не си на мамо, хайде да гледаме днешните записи. Добре, да, аз мога да ги гледам и от... Не, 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 не можеш, хайде. Хайде, де, какво толкова правиш? Вечерята няма да се готви сама. Е, сега, добре. Момент. Тан, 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 тан. Тан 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 pam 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 pam